Имало едно време, представя приказката за Данаил и лъвовете. Имало едно време в далечната земя Вавилон мъж на име Данаил. Той бил умен, смел и винаги се надявал и доверявал на Бога. Хората около него всички го уважавали, но някои от съветниците на царя завиждали на Данаил и търсили начин да му навредят. Те отишли при царя и го убедили да издаде нов закон, който гласял, че никой в царството не може да се моли на друг бог или човек, освен на царя, в продължение на 30 дни. Заслепен от суетата си, царят подписал закона, без да помисли за последствията. Когато Данаил научил за новия закон, не се оплашил. Той продължил да се моли на своя бог, както винаги, 3 пъти на ден. Завистниците го видели и веднага отишли при царя, за да го обвинят. Царят много се натъжил, защото обичал Данаил като собствен син, но не можел да наруши собствения си закон. Затова със свито сърце той наредил Данаил да бъде хвърлен в яма, пълна с гладни лъвове. Но щом се разсъмнало, царят, изпълнен със страх и надежда, избягал към ямата, охкайки: „Данаиле, твоят Бог успя ли да те спаси?“ И надникнал в ямата и видял Данаил седнал спокойно, а лъвовете кротки като котенца спели до него. Царят извадил Данаил от ямата и се поклонил пред неговия Бог и казал: „Няма Бог, който може да избавя и спасява тия, които се надяват на него.“ Той разбрал и казал на всички, че няма друг истински Бог, освен Данаиловия Бог, и всички на него трябва да се покланят. Царят наредил завистниците да бъдат хвърлени при лъвовете, където веднага бяха разкъсани от тях. Тази приказка ни учи, че когато имаме вяра и се доверяваме на Бог, Той ни закриля. Данаил не се оплашил от лъвовете, защото вярваше, че Бог е с него. Когато вярата ни е силна, тя ни дава смелост да преодолеем всяка трудност и всяко изпитание. Трябва да знаем, че вярата и доброто сърце могат да надминат дори най-страшните опасности. Истинската сила идва от вярата и смелостта да стоиш за това, което е правилно пред Бога. Имало едно време, има го и днес. Бъдете благословени от Господа и нека Божият мир, любов и благодат да бъде винаги върху нас. Амин.